Какво става, хора? Аз съм Ради. А аз съм Добрил. И ние сме Ради Студио. Йеее! И днес сме с ново ревю. На какво ви изглежда това на вас? Какво е това според вас? Тара! Това е колонка на Sony. Нейният номер е XG300 и днес ще й направим unboxing. Нека да започваме. Нека да... Колонката е купена по случай. Завършването с отличие в училище. Нищо, че мина един месец от тогава, но... Нищо. Да. Така. Еха. Колонката е марка Sony. Sony. И ето я и нея, дами и господа. От плът и кръв. Виждате колко готино изглежда. Тара! Може ето така, има си ръкохватка, ето така може да си я вземеш. Така. Много хубав звук има, ние я пробвахме в магазина, от който я взехме. И да, това е ревюто днес. Аз съм Ради. Аз съм Добрил. И ние сме Ради Студио.